Понякога нещата, които виждаме в TikTok, изглеждат абсолютно невъзможни. Но след това ги виждаме отново и отново и се чудим дали наистина са толкова невъзможни, колкото изглеждат, или просто ние не се стараем достатъчно, за да ги научим. Защото от години искам да въртя химикалка като аниме герой или да хвърлям клечки за зъби като нинджа, но така и не съм се опитвал да го направя. С което си дадох сметка, че единствената причина, поради която тези неща изглеждат невъзможни, е защото аз самия не съм се постарал да ги постигна. Затова реших, че днес най-накрая време да изляза от комфортната си зона и да опитам да науча 4 от най-трудните трикове, които съм виждал в TikTok. Но тъй като доста често и бързо се отказвам от нещата, които опитвам да направя, днес реших, че ще бъде всичко или нищо. Защото ще имам 30 минути, за да изпълня всеки чалендж, който си дам днес. Ако успея, ще имам удовлетворението, че мога да правя едно нещо повече. Но за всеки провал ще трябва да изям по един лют бомбон с над 1 милион сковила. Така че нека да видим дали уменията, които виждаме в TikTok, наистина са толкова невъзможни, колкото изглеждат. Започвайки с видео с над 8,8 милиона гледания, може да научим как да направим трик с химикалка, точно като в аниме. Но за този трик, за който съм избрал, ще се нуждаем от специална химикалка. Затова успях да открия една в интернет, поръчах я експресно, взех една и добре да може и да си взех две. И тъй като са почти едни и същи, тази ще бъде раздадена на един от вас, но тъй като не очаквах да раздавам каквото и да е, не съм измислил начин, така че измисля до края на видеото и ще ви кажа как един от вас ще може да спечели това. И дали платих много повече за тези химикалки, отколкото трябва, защото в AliExpress са по 2-3 лева. Да, определено. Но също така исках да се науча да правя трикът с тази химикалка. А трикът изглежда сложен и вероятно е точно такъв. Съставен от 3 движения, в които трябва да завъртя химикалката около палеца си, след това да изместа върху показалеца и след второто завъртане да я хвана. А 30-те минути започва да текат след 3, 2, 1. След като стартирах таймера, първата ми работа беше да науча всяка отделна стъпка. И може би бях доста въодушевен от всеки малък прогрес, който имах. Първите 5 минути се научих как да засилвам химикалката на кокълчето си и може би започнах да се възгордявам малко. Не вярвах, че съм толкова скилфъл. Но и понякога имаше защо да го правя. Докато не преминах към втората част на трика, в която всяко самочувствие се изпари. Бро, как го хваща? Какво? Та стъпка не ми е адекватна. Как му се озовават пръстите така? И след десетки опити наистина не разбирах къде греша и започнах да губя адекватност. Бро, как го правиш? Както са казали, падни 7 пъти, стани 8. Или в моят случай, изпусни си химикалката 240 пъти, хвани я веднъж. Понякога ми се случваше да съм супер близо. Понякога бях супер далеч. И отново бях супер близо. Уоу, чак, имаше някакъв напредък. И отново бях супер далеч. Докато накрая с 4 минути в таймера се случи това. Казвам, че беше супер чисто, но определено го приемам за W. Което ме спаси от лютите бомбони за първия трик, а сега е време за чалендж номер 2 – жонглиране. Макар и винаги да съм искал, никога не съм можел да жонглирам. Изглежда ми трудно, объркващо и сякаш се нуждаеш от 100% от координацията на ръцете си, докато аз имам 5% от нея. Но този туториал с над 16,2 милиона гледания го кара да изглежда доста лесно. А топките, с които ще жонглирам днес, са обикновени мандарини. И дали ще стане сок от тях, след като ги изпусна хиляди пъти, най-вероятно да. Стъпките в това да се науча са много прости. Първо трябва да започна да хвърлям топката или в моят случай мандарината до нивото на главата ми. След това добавям пляскане, за да успея да науча колко време имам преди мандарината да падне. Добавяме втората топка, а когато свикнем с нея, добавяме и третата. И отново не знам колко е супер правилно да жонглирам с мандарини, при положение, че не са напълно кръгли. А 30-те минути започват да текат след точно 3, 2... Едно. Първите 4 минути започнах да минавам всяка една от стъпките отделно. Първо подхвърлях мандарината от ръка в ръка. След това добавих плясканията и се справих доста добре. Не съм изпуснал нито веднъж. За сега. Започнах да добавям и втората мандарина и всичко вървеше супер. Хвърляне, хваща! Или поне в повечето случаи. Хвърляне! И всичко продължи гладко, докато не казах: май е време да сложим третата мандарина. Тогава започнах да анализирам какво изобщо трябва да стане и ако трябва да сме честни, бях леко объркан. Но ето какво стана на първият ми опит с 3 мандарини. След това имах добри опити. Както и някои лоши. Не. Доста лоши. Хвърлям. Не. Защо ги удрям една в друга? Как да не ги удрям една в друга? Раз, два, три. Не. Три, че...
Три. Защо отивам напред? Ако знаете как да жонглирате, колко време ви отне на вас? Много пъти бях супер близо. Три, пет. Шест, защо? Раз, два, три, четири, пет. Не, защо, защо не хвърли? Три, четири, пет. Само трябваше да хвърля. Само трябваше да хвърля с лявата ръка и да хвана всичко. Три, пет, шест. Yes! Не, изпуснах! Не, брат! 4, 5, 6! Защо го изпускам? Защо изпускам шестото? И накрая се случи това. 3, 4, 5, 6! Yes! 6! 6! 2 минути и 26 секунди остават! С което спокойно мога да кажа, че макар и на косъм, това умение определено е възможно. А сега е време за чалендж номер 3 – нинджа клечки. В видео с над 1 милион харесвания може да видим как човек хвърля клечки за зъби с такава сила, че може да ги забие в картон. Аз малко повече разучаване може да намерим и туториал как точно да го направим, но това е трика, за който вярвам най-малко, че ще успея да науча. Движенията изглеждат супер семпли, но резултатът е твърде впечатляващ, че да е възможен за мен. За този трик се нуждаем само от клечка за зъби, лист хартия и ако мислите да го опитвате, моля ви носете предпазни очила. А в момента, в който успея да забия клечка хартията, това ще е момента, в който ще си призная, че съм успял с чаленджа. И е време да пускам 30-те минути след 3, 2, 1. Първата стъпка беше да науча да държа клечката правилно. А след това си направих и първият опит, който не мина никак зле. Оу! Добре. И всеки път, в който реално целвах, хартията беше с доста сила, но недостатъчно точност. Това беше перфектно! И след малко над 4 минути опити за чаленджа, който мислех, че ще е най-труден, се случи това. Да, после дори го направих отново. Yes. Но сега е време да преминем към последния чалендж – кула от зарове. Сигурен съм, че сте виждали този трик, в който с обикновена пластмасова чаша и няколко точни движения може да направите кула от зарчета. И дали изглежда невъзможно? Определено. Но преди да разбера дали този трик е невъзможен, ще ви напомня, че може да се абонират за канала и с камбанката за всички нотификации по пътят ми към 100 000 субскрайбера. Ако видеото до сега ви е харесало, не забравяйте да цъкнете палчето нагоре, защото ако съберем 1500 харесвания на това видео, ще направя същото нещо, но ще се уча на неща цяла седмица. А долу в коментарите ми кажете кое е дното ваше умение, с което се гордеете. И може би ако е достатъчно трудно, може да се опитам да го направя в следващия епизод. А между другото, измислих и начин, по който да ви раздам и втората химикалка и ще ви разкажа за него, докато отиваме към Hobby Games, за да си купя зарчета. Както знаете, можете да използвате първият линк долу в описанието, за да получите 10% отстъпка от hobbygames.com, но нека този уикенд да го направим по-забавно. Една от поръчките с линка на стойност поне 20 лева ще дойде и с тази химикалка, за да вие също може да се научите на трикове като мен и поне един от вас да разбере колко трудно е реално. А сега и за това колко труден е последния чалендж. В него трябва с много прецизни и бързи движения да хвана поне 3 зара в малка чашка, да ги задържа вътре със силата на центробежната сила, а след това да ги оставя в права колонка. Затова е време да видим колко точно невъзможен е този трик. Пред себе си имам 4 големи Yu-Gi-Oh зара, които макар и да не са перфектни, все пак смятам, че са достатъчно добри, защото са достатъчно големи. Така че 30-те минути ще започнат след точно 3, 2, 1. След последните 3 трика разбрах, че най-важно е първо да гледам туториала и да го анализирам много внимателно. В продължение на първите 2 минути гледах видеото отново и отново и направих няколко опита да хвана едно зарче, които завършиха така. Това беше близо. А на втората минута успях да направя това. Окей, задържах го. Добре, найс. Но оттам нататък положението тръгна само надолу. Затова реших, че е време да направя най-умното нещо. Обвинявам чашата. Отивам за по-добра чаша. Обвиних чашата и взех друга, но истината е, че... Окей, някакъв напредък. Уоу, това беше най-доброто до сега. Йес! Омага! Разбира се, все още имах моменти като... Време за стъпка 2. Две зарчета. Да започнем с две зарчета. И преди да започна да стаквам заровете, за да реално направя кулата, имах малка теория. Истината е, без да се оправдавам по никакъв начин, е, че моята чаша е много по-голяма. Проблема с тази чаша, според мен, е, че има този ръб на края, който... много ми пречи. Доколкото когато тази чаша е толкова голяма, аз успявам да ги скупна, но не знам колко ще успея да ги направя на кула. Разбира се, абсолютно нищо не ми пречи да продължавам да опитвам, защото имам още достатъчно време. И с 12 оставащи минути в таймера се случи това. И разбира се, както и в миналите чаленджи, в които не се справях добре за дълго време, малко по малко започвах да полудявам. Вярвам в теб. Аз вярвам в теб. Не мога. Ти можеш. Не мога.
Не. Вярвам, че можеш да го направиш. И точно когато започнах да губя всякаква надежда... Изгубих дори още повече надежда. Мисля, че ще мога ги стакна. Не знам наистина от чашата ли е или най-вероятно от мен, но не мисля, че ще мога да ги стакна. Факт е, че събрах 3... Но времето минаваше и не се приближавах много, докато... Времето свърши. И това беше единственото нещо, което не успях да направя за 30 минути днес. Може би бях близо, а може би изобщо. Но важното е едно. Поне опитах. И страха ми от това да се проваля в нещо вече е една идея по-малък. Защото това да се провалиш в нещо е част от пътя или по-скоро както казва Джейк. Братле, да не те бива в нещо е първата стъпка по пътя да станеш добър в него. Така че не забравяйте да се абонирате с камбанката за всички нотификации, да харесате това видео, за да си стигнем лайк гола и ми кажете долу в коментарите кое е нещото, което искате да опитам в следващия епизод, а сега и за обещанието ми. И макар и да съм наполовина доволен от себе си, все пак е време за наказанието с бомбонче с 1 милион сковила след 3. 2, 1. Ой, това е много по-зле, отколкото помня. Вкуса на провала е много тегъв. Абонирайте се, цъкнете палчето нагоре и няма търпение да се видим следващия път. Ааа!